хрема и алергични ринити при децата. Поискахте да се говорим и по тази тема и сега ще ви кажа какво трябва да търсите в един спрей, когато детето има алергичен ринит или алергична хрема. Търсим съставката ектоин. Ектоина образува защитен филм от вътрешната страна на лигавицата и има хидратиращо и защитно действие. Намалява възпалението, като стабилизира клетъчната мембрана, предпазва от алергии и замърсявания, все пак не дишаме най-чистия въздух. И освен това помага за възстановяването на лигавицата. Може да се използва при алергични ринити, суха носна лигавица, когато сте на климатик или дори след и по време на вирусна инфекция. Сега показвам два продукта, които имаме ние в аптеката и в които се намира тази съставка Ектоин. Поленер е първото спрейче, което съвсем скоро получихме. Другото, сигурна съм, че ви е познато, това са капките Сенсиал. Те са доста известни вече и имам и доста добри отзиви за тях. Очаквам същото и с този Поленер. Още едни, за които се сещам, това са Вивидрин, Ектоин, но не знам дали все още ги има на пазара, преди ги имаше със сигурност. И какво може да правите? Сутрин носа се промива с хипертоничен разтвор, а през деня използвате някой от тези или някой със съставка Ектоин. Важното е да отбележа, че не действа като ксилметазолина и не отпушва веднага, но пък може да се използва по-дълго време и доста често се налага да се комбинира с нещо противоалергично за пиене. Ако имате още въпроси, пишете ми в коментарче. Бъдете здрави и до скоро!